Започнете с една композиция, която написах наскоро, може би като че ли по случай нашето избране да си имаме във Варна. Говорих ми с Колин, че това е най-източната точка, в която всъщност двамата сме били от Европа и на планетата, което се казва Eastern Passage, източен проход. Още веднъж Колин Странахан, Ростин Дойкин. Источен проход.